Защо според вас студентите започнаха да протестират сега, след 140 дни на протести в държавата или поне в София? Защото тия 140 дни не доведоха до никаква промяна. По-скоро протеста беше компрометиран и с изявление за това, че е платен, и с това, че имаше контрапротест, но най-вече заради това, че голяма част от обществото разбира, че в момента България няма полезен ход, че промяната не може да се случи по този начин. А полезен ход ли е студентите сега да излязат на протести? Какво прогнозирате? Какво би постигнала тази протестна вълна? Аз това, което чух и това, което разказа колегата, то е толкова потискащо. Нали? Тези 20 на човека, тази ситуация, в която те са се окопали, пък някой не пуснал някого да го подкрепи от София. Това са смешни неща. Какво страшно има в това, че сте спали на улицата, за да го изтъквате като някакъв вид революционна ситуация? Ние спяхме по улицата, висяхме на кръстове, ние не сме спали с дни, за да речем, за да правим нещо, но това не беше целта ни. Значи те превръщат тези хора, тези 20 на човека или колкото са там, превръщат това в някаква лична кауза. А нали идеята е, че не говорим за личната кауза, говорим за обществената кауза. Да. Като попита какво, извинявай... Да, пак беше подсказана идеята за морал в политиката. Разберете, няма дървено желязо. Политиката от край време се е занимавала с онова, с което морала не успява да се справи. Политиката е именно онзи компенсаторен механизъм, който довършва онова, което морала не е успял да направи. Но политиката е много по-жизнена, тя е много по-активна, тъй като тя няма дълбочината на морала, нито на философските представи. Тя има активността в момента. Ние не трябва да сме недоволни от това, че няма морал в политиката. Ние трябва да сме недоволни от това, че няма изход от това, което политиците правят. Няма действие в политиката, няма резултати. Ето това е страшното. Никой от тях не е недоволен от това, че няма резултати. А в същото време, ако на вас 140 дни някой ви тропа с тенджери и тигани на главата, вие какви резултати ще дадете? Ако не ме лъжа паметта, резултата от вашата стачка беше оставката на Петър Младенов, нали тогава? Резултата... Или? Това беше оставката на Петър Младенов, не беше резултат от нашата стачка. Ние бяхме част от обществото, което като един стана и демонстрира някакъв афинитет към тези нови демократични представи. Нашата стачка, това за което говорим, изникна през периода на Великото народно събрание, т.е. през лятото, докато Петър Младенов и репликата му с танковете беше малко преди това, през зимата. Всъщност, опитвам се да формулирам една теза, която тук ми формулирай, аз ще помогна с удоволствие. В резултат на което, значи, на първата студентска стачка имаме оставка, на втората студентска стачка, в която съм участвала, аз макар и нейните искания въобще да нямаше нищо общо с политиката и да бяха чисто социални. Ставаше въпрос все пак за едно смутно време в инфлация и така нататък, където цените растяха главоломно. Резултат от тази стачка, всъщност тази стачка беше първата сигнална лампичка, след която тръгнаха масовите протести 1997 година и дойде времето, т.е. падна Жан Виденовото правителство. Така че ако вървим в този ред на мисли, може би включването сега на студентите, макар и ние толкова критични към тях от позицията на възрастта си и на опита си, може би да доведе до точно такова, макар че може и да бъде безкрайен оптимист в това говорене. Големият проблем е, че когато ние стъчкувахме стъпили върху социално-икономическите отношения на социализма, т.е. много хора имаха в излишък средства, с които да преживяват и общо взето имаше икономическа среда, в която да се случи нещо ново. Когато вие стъчкувахте, много хора бяха загубили излишъка си. Жан Виденов общо взето е известен с култовата фраза на този, който дойде след него, Димитър Попов, който каза за Бога, братя, не купувайте. Нали? И то беше уникално именно за това, защото нямаше с какво и какво да се купи. Значи, ако махалото тогава се е люляло нагоре-надолу, сега би трябвало националната ни мъдрост да е стигнала до едно равновесие, в което да се постигне единство.
А всъщност не е така. Оказва се, че махалото се продължава да се движи в някаква друга безумна посока и го няма единството. А го няма единството, защото никой не разбира това, което говори другия. Това, за което започнах да говоря в самото начало. Те искат нещо, което в моите очи изглежда абсурдно. Искат морал в политиката. Същото е като това едно дете да иска горещ сладолед. Нали? Няма нищо лошо едно дете да тропа с крак и да иска горещ сладолед. Това е част от, как да кажа, според мен, растежа на всеки един човек. Млади хора са имат право на грешки, но също имат право и на изява. Определено всъщност те имат право да правят всичко това, което правят. В това отношение никой няма намерение да им отнема това право. Ако аз съжалявам за нещо, то е, че те по много по-лош начин правят това, на което имат право, в сравнение с нас или в сравнение с вас. Тук съм абсолютно Тоест, солидарна. че правата им не са, напротив, те са увеличени, защото все пак живеем в една реална демокрация, колкото и да е перфидна, но е реална демокрация по отношение на 96 или на 89 година. А те се държат така, сякаш наистина около тях няма нищо, около тях няма общество. Те ни окупират, те се окупават. Това е големия проблем. Нашите бунтари са готови за позиционна война, тъй като исканията, които поставят, нямат полезен ход. Те не казват искаме правителство на и да изборят първо, второ, трето. Те казват искаме оставка на. Добре, но след тази оставка какво се случва? Това е... Това е големия проблем. Проблема е на въобще на 140 дни протести. Защото много хора точно това казват. Какво следва от тук нататък? Нищо не следва. Какво следва след отговора на въпроса кой? Нищо не следва. Какво следва след една оставка? В един момент доцента премиер ще се умори и ще бъде заменен от този, който се смята за най-активен в момента и най-добре стоящ правителството, Светлин Йовчев. Ето ви една рокада, която е постижима. И до изборите за Европейски парламент, общо взето това правителство с окроци с отблаго ще успее да просъществува. Какво печелим от това? Най-абсурдното е, че това е правителството, не че го защитавам, напротив. Абсолютно са ми безразлични, т.е. не ме хващат с нищо като човек, който ги наблюдава отстрани. Но погледнато също отстрани, това е първото правителство, в което има толкова много научни лица от научните среди или преподаватели. Абсурдно ще е това правителство, и то днес в Деня на будителите да го обсъждаме, да падне заради студентски бунтове. Още по-абсурдно е в УНСС да се барикадира тази аудитория, която е точно срещу кабинета на Орешарски, който между другото е един изключително добър професионалист в темите, с които се занимава. Вероятно е така. Да. Тоест, през цялото време обществото наблюдава затворено в колизеума на това, което наричаме ние икономическа криза, наблюдава едни гладиатори, които са с едни бутафорни мечове, водят едни бутафорни борби, от време на време ни хвърлят още зрелища, никой не дава хляб обаче и този цирк продължава. И е жалко, че децата са впрегнати в този цирк и то не като основни играчи, защото те нямат идеология, те нямат мисия, те не носят нищо ново, а би трябвало те да го носят. Те са впрегнати като слуги на тези, които дърпат конците. Ето това е жалко. Вие сте били така и ние сме били така и сега и те са така. А вярвате ли в Ама нали за това съм недоволен? Защото се повтаря, но по още по-отвратителен начин това, което сгрешихме ние. Нали, че когато историята се повтаря или потреква, вече е фарс, нали? Не е трагедия, така че... Да, то просто е жалко. Аз всъщност съм недоволен от това, не от факта, че окупира някой или че е недоволен някой, или че някой иска повече свобода, или че иска повече права. Това си е негово право. Подкрепям всеки, който се бори за това, което иска. Но не съм съгласен да се повтаря по такъв елементарен на тези начин. протести сега, в този смисъл? Не. Смятате, че... Аз по същия начин. Все пак, бидейки човек, който е един от организаторите в един такъв протест, в една окупация на университета, във време, когато
почти всяка политическа партия си имаше и своята студентска организация. Тоест лагерите си бяха вътре ясно разделени и можеше да се разпознае кой студент към кого симпатизира и към кого е привлечен. Няма никакво значение това всъщност. И тогава, и сега, така дългия пръст на политическите партии всъщност се съзира. Една масовост, която понеделник беше демонстрирана. Случва се нещо в Софийския университет, някакъв сблъсък между окупатори и контраокупатори. На другия ден, буквално под команда, няколко университета вече са окупирали няколко аудитории. Тази организираност всъщност на мен ми говори за сценарий. Да, сценарий, някакво задкулисно участие на политическа партия. Коя е тя, вече е въпрос на... И тя не е една. Да. Защо? Всъщност доста имат интерес.